Споменахме вече алкохола. Разбирам, че той е напълно противопоказен при кето хранене. За колко време може да те изкара от кетоза една чаша алкохол? Разбира се, зависи и какъв алкохол си приел, предполагам. Много зависи какъв алкохол. Въпросът с алкохола е малко такъв труден за обяснение. Смята се, че чистите алкохоли, чистия спирт, не знам как го кажа, отродена уиски, водка, такива чисти дестилати, бяло сухо вино, червено по-сухо вино са окей за кето. Останалите, които имат, нали, остатъчни захари, не са. Което е наполовина вярно, наполовина не. И водката, примерно, тя няма захари, тя има 7 калории, които са празни в общи линии, но тя не те смята се, че понеже няма захари, няма да те изкара от кетоза. Но факта е, че като изпиеш 100 грама водка или 50, там колкото изпиеш, тялото ще спре да започва да използва кетони, да произвежда кетони, дроба ще спре да произвежда кетони. Няма да произвежда до тогава, до когато ти не изгориш тия калории от водката. И тия кетони, които ги имаш натрупани в тялото, еквивалента на калориите, които си приял чрез водката, ще бъде изхвърлен, т.е. кетони с толкова калории ще бъдат изхвърлени от тялото, защото ти не можеш да ги ползваш. Ти гледаш да изгориш водката, защото първо водката е токсин, тя се гори с предимство. Тялото гледа да се отърве от него, така че не е много окей, дори и тия съвсем чистите алкохоли. Въпреки че ако, нали, човек толкова му зависи щастието от алкохола, може да се позволи някакви малки количества, хубаво да не е всяка вечер. Колко време ще отнеме, за да се върне обратно в кетоза, не знам точно, нали, това няма как да се отговори еднозначно. Зависи от количеството, от възрастта, пола, степента на адаптация, масна адаптация, която е човека. Не е нещо фатално, когато е рядко, когато е умерено, премерено, нали. Дори да е повече, един път в месеца да изпиеш и доста по-голямо количество, не е фатално, не трябва да страдаме толкова от това, стига да не е навик, нали, да се случва постоянно, защото тогава, когато пък ако всяка вечер някакво такова регулярно количество, което 50-100 грама, не знам колко, може да пие човек вечер, това пък няма да ни позволи да направим добра масна адаптация, т.е. да се адаптираме добре, да горим мазнини, защото постоянно ще влизаме и излизаме от кетоза. Значи веднъж седмично с приятели на вечеря може да си позволим една чаша вино. Не е фатално, една чаша вино, две чаши вино, един път седмицата, една чаша водка или там уиски, да, или каквото такова. Не е фатално, не е най-добрия сценарий и вариант, но все пак, нали, търсим подход, който да бъде достатъчно устойчив във времето. Ако можеш да бъдеш на кето хранене и да пиеш един път седмицата една-две чаши вино, е много по-добре, отколкото да не бъдеш изобщо на кето хранене, защото пак ще пиеш вино. Така че